Благодаря, госпожо председател. Моят въпрос ще бъде към госпожа Петкова. Госпожо Петкова, ще ви помоля да конкретизираме някои данни, защото тук стана едно объркване. С постановление на Министерски съвет вие казахте, че са отделени 400 милиона лева за стартиране на проектите. Тези пари са за авансови плащания ли само? При положение, че за 2024 година вие казахте, че са предвидени от Министерството на финансите 1,2 милиарда лева. Само за 2024 година. Тоест, това означава ли, че ако имаме предвидени авансови плащания и дори изпълнение, защото има индикации за изпълнение на проекти още през тази година, тези 400 милиона лева ще бъдат увеличени до размера на 1,2 милиарда в зависимост от нуждите на общините, при положение, че само за тази година съгласно програмата е предвидено средствата да бъдат, ако бъдат изпълнени съответно, разбира се, 3 милиарда и 800 милиона почти. Нека да уточним тези цифри, за да бъдем по-коректни. Благодаря.